Вече няколко месеца актьорите от драматичен театър Стоян Бъчваров подготвят юбилейната постановка, с която ще отбележат един век от съществуването на културното средище. След вчерашното решение на областния щаб, празненството остана под въпрос, а реакциите не закъсняха. Горчилката у мен и у всичките ни колеги е толкова голяма, че ние категорично застанахме за това нито днес, нито представлението, което ще се играе утре. Практически всичко се отменя. Ето ние тук сме застанали пред бюста на Стоян Бъчваров, който днес трябваше да бъде официално открит. Той, както виждате, стои все още закрит, може би защото и той се срамува от всичко това, което се случи на днешния ден. На тържеството трябваше да присъства и президента Румен Радев. Никой не намери някакво логично обяснение това да се случи. Разбира се, това предизвика безкрайно много въпроси, а отговорите бяха доста горчиви. И само няколко часа по-късно, т.е. днес в ранния следобед, някак си рязко театъра спря да бъде заплаха за общественото здраве и тази забрана се отмени. Но аз искам да попитам какво от това? Какво от това? Значи ние сме маймунили за през 5 часа, а това е една огромна машина с съпътстваща програма с гост. Затягането на противоепидемичните мерки във Варна не издържа дълго. Само ден след като бе обявено затварянето на кина и театри, днес ограниченията бяха вдигнати. За да не се политизират проблемите и въобще да ескалира някакво напрежение, каквото и решение да вземе щаба, то винаги е грешно. Искам да уверя всички, че напрежението върху болниците е изключително голямо. И както има от едната страна жалби, така има и от другата страна жалби. Щабът отмени заповедта си и пусна отново хората в театрите, а причината да не се политизира въпросът. Взех решение да се върнат наново провеждането на всички тези културни събития, но при условия спазване на всички стриктни мерки. Т.е. ще изкарам всичките държавни администрации с контролни функции да се спазва стриктно изпълнението на заповедта. Каквато и да е причината за забраната и последвалата отмяна, Варненският драматичен театър реши днес да не играе юбилейната постановка.